Скъпи приятели на Сираково ТВ, виждате кон Горан, който тегли шейна от 2 тона и 200 кг. Трябва да измине разстояние 30 метра за 3 минути. Кон Горан сме го виждали на много места, взимаме първа награда. Това е един спокоен, мощен кон. Зависи от водачите, които го управляват. Ако могат да го поведат добре, конят излезе ли от тази дупка, която е разобрана. Тук вече ще го вкарат в тревата и шейната много по-лесно ще се плъзга. Коня прави усилия, изминава може би метър, метър и половина. За него не е проблем да изтегли тази. Ето вече той. Води го по тревата горе, бе! Дай по тревата, бе! Стъпи ли вече на твърдо коня, ще усети, че тази тежест е посилна за него и ще тръгне. Вярно, вече е изминал някъде около 5 метра, наближава 10 метра, но още далече до 10 метра, скъпи приятели на Сираков ТВ. Кон Горан прави усилия, действително тежестта е много голяма, това са 2 тона и 200 кг, както казва джурито, не съм померил, не мога да коментирам, но може би е тази тежест. Вече минута и половина е изтекло, коня е минал 10 метра, остават още 20 метра, доста разстояние за един кон, който не е обучен, това не е горски кон, това е атрактивен кон, но все пак публиката го обича, уважава, радва му се, виждате какъв е специален сив, черно-сив кон. Той Коня го повежда много опитен водач, който е един от най-възрастните тук и най-големия специалист на коне. Ето го, виждате когато... Виждате само когато се смени водача на коня. Коня сам тръгва. Горан приключи своето участие. Дайте още една минута, бе, Ивали! Дайте още една минута, бе! Той го пара учителя, бе! Учител! И така, скъпи приятели, кон Горан напуска състезанието с някъде около 13 метра разстояние, но все пак показа своята сила и мощ. Публиката го обича, този прекрасен кон.